Всеки пуска неговата тъпа версия, аз ще пусна моята. Какъв си ти, бе? Аре, бегай! Виждала ли си го онзи на квартала общия? С БМВ-то той ги вози мастите из града. И на тебе той ли писа, насреща ли те канеше? Щом казал е, че си красива, значи му се е. Не се връзвай, той дом не гради, просто прави колекция от жени. Много съм болна. Ние двете сме в схемата сега. Ние двете да му тегли майната. Ние двете ще му сложиме рога. Сам да остане на квартала общия. Приятно ни е, приятелки по съдба.